сте ни давали през годините, за да ни цъфтят душите и да произвеждаме музика тук с заредена с много щастие и любов. Много, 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 много ви благодаря! Доближавам те и вече ти говоря, чуш ли ме, запомни ме. Не играй с мен топло и студено, няма нищо между нас забранено. Питай ме направо, ще ти отговоря, чуш ли ме, запомни ме.